Да, тук съм вече. Здравейте отново. Здрасти. Това е втория клип на Чича. Аз пак съм тук. Да. Преди другия втори клип го отложихме. Защото е Стефан да участва на това. Що? За да участваш. Кой? Ти. Той не. Това е просто брутално, човек. Значи, не би си ходя с крада кола и право на магистрата си седна да си почува. Коли имаш, ма с газет, Това не. Какво? Защо да не викам? Ще имаш газет в колите, да е. Така ще покажа да вземете по най-лесния начин дича петнели. До тази кола да може да попаля. Ще направим това. Може с малко да видите това. Така може да се чуете петнели. Всеки момент ще ви покажа точно колата. Така, надявам се ще я видим. Това съм направил. От следното. Рейте с бабки. Къде я погледна? Разказваш ли? Така. Бе, къде си навираш глата, бе? Бе, не. Къде си навира героя на глата? Да, ми ударим цели. Да. Пишете дали искате да продължавам поредицата. Стечо тук може да ви даде някаква информация. След като стената. Да допълня. Luigi said to give you this, so here, take it. Ако искате, мога да ви казвам какво говоря по къстенците. And introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Така, казвай, Стечо. Значи, ако може да напишете това. Някои игри, които искате да играем. Защото нямаме никакви идеи в момента. Поне аз нямам. Амнезия, Стечо. Добре. Ти играйте си игри. Ако псуе, аз ще го такова. Абе, който иска да ме слуша, да пишат кой иска и кой не иска. Ето това. Сега взехме спортна кор. Това. Просто много внимайте как карате с полицейска кола, защото са изключително бързи в GTA 3. Тук престъпите ми каза, само работещите момиче идиот. Аз просто споря колата на тук се взема. Тя къде работи, там дет карат колиците, нали? Все едно е мачка. Са моите момичета, няма ги бараш. Ясно ли ти, надеем си бъскаш глата умея. Айде. Сега ще му покажа бухалка в главата. Можете завлежите коя глава му показвам бухалката. Така, искаха да му покажа бухалка в главата и това направих. Що с... Бягай! Трета жена много се ядоса. Забуда на работа.
Те, че коментирайте с мен. Ако искате. Няма. Добре. Ай, пишете дали искате да се блъскам или не, защото аз много се карам да го блъскам. Какво е това, бе? Добре, добре. Значи блъскам ги, нищо им няма, слизам от колата и пада. Да бях казали по-рано, че там и тя. Да бях казал. Колата. Имат мална работа, ама просто тя ще малко да не е слушайте, ако на пиш. Колко още тишина не се не знаете. Битка не е ли, тук някаква гадна теска. Да не е това. Читбокс. Аз ще увелича звука. Надявам се на вас да ви такова. Да може да се чувате по-добре. Така, аз ще се приближа, че ма чути и мене. Добре. Чуе, при нас са чуят как да оцеляват хората, то ще ми скочи право пред голите. Искаш вътре ли? Дрога. Айде още един пакет дрога. Имам 10 000 почти. Аз след това смисля прави 10 000. Пазете се, бе, аз казах, ще защити колата ти. Ако ми излиза скайпа. Разбира се, това трябва да приближи са от колата. Хочу казата. О боже, книги пишки, бе. Да не може клип да заснема. Аз ще видя ще стане свет. Okay, thanks for calling. Now that we've lost 98% of our audience, let's reward the other 2% with a commercial. We come back on a special studio guest, special because he advertises on this radio station. Remember, it's not a conflict of interest if we own all the radio stations in town. We'll be right back after this message. In today's fast-paced world, a split second can be the difference between achieving your dreams Hey, I just won the Nobel Peace Prize! and not. Oh, wonder if wrestling's on. More Americans are realizing if you don't have the latest and greatest technological devices, you will fall behind. I didn't upgrade my person. Това беше от мен. Надявам се да сте забавляли като и аз. И до следващия епизод.